Въшка, мислиш, ще говори още. Стига си спойлала, какво ще стане. Дани, спойла ли? Няма да четем коментарите на Дани. По-скоро тези девети, които излязоха да пушат. Те са интриганти. Това вече е в пълния смисъл на думата интригант. Те си коткат някакви неща, крокарстват си някакви неща, дърпат някой в тяхната групичка, говорят ми на него някакви неща. Ето, примерно, жертвата беше Калин, нали, път, дето си говореха тези неща за Въшка и за дрехите и за така нататък. И сега Калин идва с този разговор, дето бяха така на масата, и той стоеше срещу Въшката, имал някакви предразсъдъци автоматично към нея. Да, шайзе. 22 часа и 54 минути. Въпреки че официално има партньор в къщата, Въшката понесе сама ожесточените атаки от страна на Елена и Ебру. Стоянов е корав мъжкар и предпочита да